Get ready for the next 60 minutes. What's up, everybody? I'm Eminem. 91.1 and 88 FM. More of today's best music. Only on Power FM. Слушайте всяка неделя от 10 до 11 Power Sport. Предаването за спорт от Бургас, региона, България и света. Power Sport. Неделя от 10 до 11. С съдействието на... Хайде да щуреем! Хайде да дивеем! И заедно да се посмеем! В парти клуб Crystal Palace Kids. Искам и рождения ми ден да е там! О, да! В първия семейен парти клуб в Бургас ще получим безплатно видео и фото за снемане на празника. Crystal Palace Kids в Бургас. На улица Фердинандова, 52. Аз съм там. Телефон 038 32 88 35. Вие слушате Power Sport. Добро утро на всички в тази неделна утрин. Часът е точно 10, започва Power Sport, седмичното обзорно спортно предаване на Power FM. Аз съм Манол Тодоров и в следващите 60 минути ще ви запозная с най-интересното от спортния живот в Бургас, България и света, разбира се. Какви са темите в днешния Power Sport? Черноморец Бургас загуби от Монтана вчера, Нефтохимик излиза срещу Пирин Разлог днес на Лазур, Мастър с победа за Купата на България днес излизат срещу Арда в Кърджали. Созопол се справи с тимът на Левски Карлово като гост вчера, Несебър загуби от Тунджа Ямбол. Изиграха се 4 мача от тази група, днес има нови 4 двубоя. В новините извън футбола в намален състав започна подготовка мъжкия баскетболен черноморец. Даниел Пеев е новият треньор на волейболния Нефтохимик. Девойките на България първи на Балканията по хамбал, 9 медала за борците на Черноморец от турнира Никола Станчев. Турнир по шахмат се провежда в момента в Бургас. Ще чуем ексклузивно интервю на директора на направление детско-юношески футбол към Българския футболен съюз господин Пламен Михов, който в специално интервю за Power Sport заяви, че ще се преборим с черното тото при юношите. Изгърмя между другото и първия отборът на Спартак Плевен е изхвърлен от по-нататъчно участие в първенството. Много интересни неща каза Пламен Михов специално за нас. Ще ги чуем след малко. Събитие на седмицата несъмнено е от вторник вечерта, когато българският национален отбор по футбол най-после записа победа в официален матч. Всичко най-интересно от този двубой. След малко започваме с футболните новини. Преди това искам да честитя рождения ден на нашия колега и мой много близък приятел Станислав Петков. Честит рожден ден, Стенли, желаем ти да не се отървеш от здраве, ти и цялото ти семейство, както и много професионални успехи с нас, разбира се. И накрая един съвет от всички: ако може малко повече да се вслушваш в мнението на другите, няма да е лошо. Следващата песен е специално за теб. Somebody ran away saying fast as I can. I got to go. I got to go. Once upon a time we fell apart. You're holding in your hands the two halves of my heart. Once upon a time we burned bright.
Спорт. Футболни новини. Преди футболните новини, само да ви кажа, че в момента по улица Богорий се провежда маратона, който е част от Европейската седмица Пази детето. Наистина много участници от всички възрасти са се включили, голямо браво за тях. Дори в момента преминава една възрастна двойка, може би възраст от около 80 години, които са се включили и тичайки бягат нагоре към моста. Браво наистина за тази инициатива. Какви са футболните новини от тази седмица? Отборът на Монтана прекъсна черната си серия от 4 поредни загуби в началото на сезона и записа първа победа с 1-0 над бургаския Черноморец. Единственото попадение вкара Йордан Тодоров в 7-та минута след подаване на Георги Мечеджиев. До края на матча липсваха чистите голови положения пред двете врати. Играчите на Димитър Димитров имат сериозни проблеми в гостуванията си през този сезон, където от 3 гостувания не взеха и точка, дори не са отбелязали и гол. Борещите се до последно за бронзовите медали и участие в Лига Европа през миналия сезон, Черноморец все още търси своето лице. Стоян Колев допуска гол в 14-ти пореден двубой в елита. Другата седмица акулите посрещат Миньор Перник, където ще се търси първа задължителна победа за сезона. Нефтохимик пък днес от 17 часа излиза на Лазур срещу Пирин Разлог. Срещата е от четвъртия кръг в Б група. Контузията на Румен Николов, която той получи в двубоя с Черноморе, вече е напълно очумяла и той тренира наравно със своите съотборници. Първоначално се смяташе, че травмата на Николов е по-сериозна и той ще отсъства поне седмица от терените. Леки бегови упражнения започна да прави и Станимир Андонов, който няма обаче да може да бъде използван в предстоящия домакински матч с Пирин Разло. Офанзивният полузащитник обърна глезен в домакинския двубой с Чавдар Етрополе и почиваше в последните 10 дни. Вън от сметките продължава да бъде и младокът Мишо Георгиев. През седмицата Тодор Киселичков, помощник треньора на Нафтата, даде пресконференция, на която заяви, цитирам: "Двете седмици без официални мачове бяха добре дошли за нас. Успяхме да възстановим някои играчи, а също така обработихме игрови елементи, които ни куцат. Контролата с Черно море бе много полезна. Матчът в неделя ще бъде тежък, защото отборите от Югозападна България играят с много хъс и себераздаване. Разучихме подробно играта на предстоящия ни съперник и ще се постараем да се възползваме от това", завърши Киселичков. Днес 17 часа стадион Лазур, Нефтохимик Пирин Разлог. Отборът на Мастър спечели с 1-0 втория полуфинал от зона Пловдив в надпреварата за Купата на България, побеждавайки Ботев Гълъбово на чужд терен. Единственият гол в срещата вкара полузащитникът Павел Алексия в 47-та минута. Другия полуфинал от зоната Пловдивския Евроколеж победи с 3-1 Димитровград и по този начин ще срещне бургазли в спор за място в първия кръг от турнира на националния трофей. Тогава ще включат и клубовете от Б група. Днес от 17 часа Мастър гостува на Арда Кърджали. Преди този кръг бургаският тим е на четвърто място с актив от 8 точки. Отбора на Созопол се справи с тима на Левски Карлово като гост, след като постигна победа с 1-0. Точен за небесно-сините беше Теодор Стефанов в 60-та минута. Той вкара страхотно попадение с удар от над 30 метра. Двубой предложи множество единоборства и твърди влизания, особено от страна на домакините, които в средата на първото полувреме накараха старши треньора на гостите Румен Димов да замени принудително халфа си и свой най-добър футболист Мустафа. С този успех Созопол вече има 8 точки и е на 6-то място. В среда има междинен кръг, в който Созопол ще посрещне на своя стадион Ботев Гълъбово. Последният регионален представител в В група, отборът на Несебър, загуби от Тунджа Ямбол с 2-1. Първата част завърши при 1-1, като голът за Несебър бе всъщност автогол от страна на Тунджа Ямбол, както и при загубата от Верея със същия резултат преди няколко седмици. И в този матч Несебър допусна гол броени минути преди края, което коства точката на отбора на Васко Банов. Несебърли заемат 10-то място в таблицата с 7 спечелени точки. В сряда, когато е междинния кръг, от 17 часа в Несебър ще се играе двубоя Несебър Розова долина Казанлък. Ние след малко продължаваме с резултатите от тази група от вчера, всичко най-интересно от двубоите, както и какво ни очаква днес. Преди това още музика по Power FM. Your love so bizarre, your love so bizarre. I gotta feel you. Your love so bizarre, I've gotta taste you. You take me so far, I've gotta feel you. Your love so bizarre, your love so bizarre. Gonna make you feel your body, you will fall in love. If you tell me that you need me, this is not enough.
I gotta feel you. Your love so bizarre. I've gotta taste you. You take me so far. I've gotta feel you. Your love so bizarre. Your love so bizarre. I gotta feel you. Your love so bizarre. I've gotta taste you. You take me so far. I've gotta feel you. Your love so bizarre. Your love so bizarre. Вие слушате Power Sport. Добро утро отново на 16 септември на живо от студиото на Power FM в Бургас. Вие слушате Power Sport. Какво се случи в А група вчера? Резултатите: Монтана Черноморец 1-0, гол на Йордан Тодоров в 7-та минута. И гъстите облаци над отбора на Черноморец се сгъстяват наистина. Каквото е времето навън в момента, леко начумерено, така е положението в Черноморец, защото вече 5 кръга отбора на Черноморец няма победа. Наистина двата трансфера, които през лятото отбора на Черноморец направи, т.е. двете продажби, по-скоро продажбата на Тивша Ешу и на Боривала Си, се оказват пагубни поне за момента, защото каквото и да си говорим, тези двама футболисти имаха общо миналата година 20 гола и 20 асистенции. Може да се представите наистина колко е отслабнала мощта на Черноморец след продажбата на тези двама играчи. Първа победа за отбора на Монтана. Черноморец продължава да се намира в дъното на таблицата и наистина следващата седмица трите точки са с цената на 6, може би, защото и ако домакинството с миньор не бъде спечелено, тогава наистина нещата стават много тежки. Черноморе Ботев Пловдив 0-0, изключително здрав матч във Варна. Отбора на Черноморе малко повече трябва да съжалява за пропуснатите 3 точки, тъй като по-чисти положения за отбора на Стефан Генов. Все пак 0-0. Отбора на Ботев Пловдив, между другото, показва различно лице при домакинските си мачове, когато наистина играе страхотно пред своята много вярна публика и печели мачовете с лекота. При гостуванията отбора на Ботев Пловдив има големи затруднения и наистина отбора на Ботев, ако иска да бъде някакъв фактор в това първенство, ако иска да се класира в първите 3 места, даващи право на участие в Лига Европа, а Ботев несъмнено трябва да гони това, защото с този бюджет наистина, ако се класират извън четворката, дори ще бъде много зле за отбора на Ботев Пловдив. Отбора на Ботев Пловдив е добре да започне да печели точки и навън. Все пак от вчера 1 точка, Черноморе Ботев 0-0. Пирин Гоце Делчев Славия 0-3. Голове за белите на Влади Златинов, Живко Желев и Даниел Златков. Отбора на Славия такива мачове ги печели, знаем много добре. Да видим втория полусезон дали отбора на Славия ще продължава така да побеждава. Все пак през тази година Славия има 100 годишна, така че наистина белите ще се постараят да се класират колкото се може по-напред в първенството. Отбора на Гоце Делчев, какво да кажем за тях? Те имат 9 точки. За сега спокойно ще дишат, но такива мачове наистина с по-опитни отбори от тях ще ги губят. Това е ясно и няма нищо фатално в това. Отбора на Гоце Делчев ще цели да печели точки срещу отборите от неговата черга. ЦСКА Ботев Враца, последния матч от вчера, 3-0 за отбора на ЦСКА. Анисе с 2 гола, 1 гол на Карачанаков. Откраднатия от Черноморец Анисе започна да решава мачове за ЦСКА, така можем да обобщим този двубой. Анисе, между другото, имахме възможност да го наблюдаваме няколко месеца тук в Бургас. Наистина можем да кажем, че е един от най-добрите футболисти в цялата група, ако не може би и най-класния. Вчера сам, така да се каже, победи Ботев Враца. Жалко, че наистина този футболист беше откраднат от Черноморец, но какво да се прави, такива са законите в България. Те позволяват да бъдат заобикалени. Отбора на ЦСКА през седмицата, между другото, картотекира всички свои
свои футболисти, всички нови свои футболисти, така че ЦСК започва да става сила в А група и очакваме от червените наистина да подобрят представянето си. Днес има още 4 двубоя. От 17 часа Локомотив София Етър, също от 17 Локомотив Пловдив Миньор. Наистина доста интересни мачове, равностойни мачове, така да кажем. Не знам дали са интересни и не знам нивото на футбола какво ще бъде в тези мачове, но най-малкото те са равностойни. По-интересните двубои, дербитата на кръга, са от 20 часа днес в Стара Загора. Берое Левски. Илян Илиев се завръща в Стара Загора, но под ръководството но ще води Левски, така че ще е интересно дали Берое по някакъв начин ще се противопостави на Илян Илиев и дали старозагорци ще скочат, така да се каже, на Левски. Очакваме с интерес този двубой. Все пак Левски е по-класният отбор, така че ако победят сините, няма да има нищо изненадващо в това. Другия интересен матч от днес, 20 часа на стадиона в Ловеч. Литекс приема шампиона Лудогорец. Литекс, който се представя много добре, въпреки че играе с изключително и само с млади футболисти под ръководството на Христо Стоичков. Литекс наистина показва, че и с млади юноши стават нещата и не е лошо повечето отбори от тази група да погледнат към Литекс и да видят, че дори с млади кадърни момчета от школата нещата се получават. Отбора на Лудогорец, разбира се, е фаворит в този двубой. Отбора на Лудогорец е фаворит в цялото първенство, но все пак очаквайте изненади, може да има такива на Литекс Лудогорец. Ние след малко продължаваме с новините извън футбола, преди това още музика по Power FM. Got your hands up 'cause you think you got it. Going crazy when I even started. Ooh, it's so funny that you think you're winning 'cause somebody told you who was spinning. You know you're only in it 'cause it's hot right now. Hot right now. Turn it up right now. Put your hands in the air if you want it right now. Hot right now. You know you're only in it 'cause it's hot right now. Hot right now. Turn it up right now. Put your hands in the air if you want it right now. Hot right now. You got the latest places on your radar, but by the time you show your face, it's over. You got the magic numbers on your speed dial, and you're so busy dropping names, but meanwhile, you know you're only in it 'cause it's hot right now. Hot right now. Turn it up right now. Put your hands in the air if you want it right now. Hot right now. You know you're only in it 'cause it's hot right now. Hot right now. Turn it up right now. Put your hands in the air if you want it right now. Hot right now. Let me see the club get hotter, hotter. I wanna see your hands up higher, higher. Follow me, come shout it. Oh, oh. Can I get a wow? Let me see the club get hotter, hotter. I wanna see your hands up higher, higher. Follow me, come shout it. Oh, oh. Can I get a wow? You know you're only in it 'cause it's hot right now. Hot right now. Turn it up right now. Put your hands in the air if you want it right now. Hot right now. You know you're only in it 'cause it's hot right now. Hot right now. Turn it up right now. Put your hands in the air if you want it right now. Hot right now. Throw your hands up, throw your hands up, throw your hands up, baby, throw your hands up, throw your hands up, throw your hands up, 'cause it's hot right now. Power Sport. Новините извън футбола.
В намален състав започна подготовка мъжкия отбор на баскетболния Черноморец. Под ръководството на старши треньора Дечо Коешинов тренират само 7 състезатели в момента. За новия сезон в Националната баскетболна лига с екипа на бургазлии ще играят 5 от предходното първенство и 2 нови попълнения, съобщи изпълнителният директор на клуба Димо Костов. Това са познатите на привържениците на баскетбола в Бургас капитана Димитър Рошманов, Костадин Коев, Иво Славчев, братята Тодор и Милен Захариеви. Договори с Черноморец подписа Кирил Райков, който преди година игра половин сезон за бургаския тим. Второто попълнение е хасковлията Богдан Боев, 196 см гард, идва от състава на Рилски спортист. В Самоков последния сезон за 30-годишния състезател бе най-слабия в кариерата му. Гардът е носител на купата в Балканската лига и сребърен медалист в турнира за купата на страната от преди 3 сезона. Очаква се състава на Черноморец да бъде подсилен и от още 2 нови попълнения. Преговори се водят по привличане на гард от родното първенство, а за поста център ще се търси състезател от чужбина. Даниел Пеев е назначен за старши треньор на волейболния Нефтохимик 2010. Сагата най-накрая приключи. Така можем да обобщим тази новина. Това заявиха от ръководството на клуба през седмицата, като срока на договора ще бъде 1+1 години. Пеев е бивш играч на бургаския тим, а за известни периоди дори съвместяваше функциите на състезател с тези на старши треньор. След това либерото премина в ЦСК, където игра и същевременно помагаше на наставника Александър Попов. Новият стар треньор на Нефтохимик е роден на 11 май 1970 година и освен за бургазлии и за ЦСК е носил екипите на родния си клуб Добруджа и Левски Сиконко. С националния отбор на България е бронзов медалист от световното първенство през 2006 година. Девическият национален отбор на България, родени 1997-98, триумфира с златните медали и шампионска купа от Балканското първенство по хандбал, което се проведе в Бургас. В последния матч възпитаниците на селекционера Христо Коев разбиха Македония с 25-14. Преди това българките записаха успех с 22-18 на състава на Сърбия. При юношите балканската титла спечелиха хандбалистите на Македония, които в заключителния двобой победиха нашите с 27-19. На Балканията момчетата на треньора Светослав Бошков се наложиха трудно над Сърбия с 23-22, а срещу Молдова се поздравиха с успех от 30-26. Индивидуален приз за голмайстор на шампионата спечелиха Марин Сарандев и Лора Сарандева. Балканията по хандбал за юноши и девойки се проведе, както ви казах, в спортна зала Младост в Бургас миналата седмица. Бургаския клуб по свободна борба Черноморец грабна 9 медала от първи международен турнир по борба Никола Станчев в памет на първия олимпийски шампион за България. Турнирът Никола Станчев е първи по рода си в родното село на олимпийския шампион, като освен родни клуби от цялата страна се включиха и състезатели от Македония и Румъния. Кметът на град Бургас Димитър Николов направи символичния първи ход на заключителния шахматен турнир от веригата на черноморските страни. Това е едно от най-силните състезания в света, между другото, за 2012 година, а негов домакин в дните от 12 до 19 септември е град Бургас. В турнира участват само гросмайстори от световно ниво. Наистина много интересен шахматен турнир в Бургас се провежда в момента. Ние след малко продължаваме с ексклюзивното интервю на Пламен Михов, директора на направление детско-юношески футбол в Българския футболен съюз, който ще говори за много проблеми. Знаете, че всички проблеми в спорта тръгват от най-малките, така че ние от първия човек в България за най-малките в футбола ще ни каже успява ли БВЗ да се пребори с черното тото. Припомням ви, че онзи ден първият отбор, този на Спартак Плевен, вече изгърмя, така да се каже, след като поредица от съмнителни матчове изиграха юношите на Спартак Плевен. Те вече са изхвърлени от първенството на юношите. Наистина аз не знам тези момчета как си мислят, че ще станат футболисти, след като още на 18 години започват да играят симулативно, но всичко най-интересно от това след малко от интервюто на Пламен Михов. Преди това още от най-добрата музика по Power FM.
Вие слушате предаването Power Sport със съдействието на Парти клуб Crystal Palace Kids. Безплатно видео и фото за снимане на празника. Телефон 038 32 88 35. Вие слушате Power Sport. Power Sport продължава с ексклузивното интервю на господин Пламен Михов, шефа на детско-юношеския футбол в цяла България. В тази първа част на интервюто ще говорим за един проблем, който не е само футболен или само спортен проблем, то е социален проблем, след като деца на 18-19 години те са спортисти и играят симулативно. Това наистина е проблем на цялото общество. Нека да чуем какво каза специално Пламен Михов за нас. Здравейте, господин Михов. Вече близо 2 години сте начало на направление детско-юношески футбол към Българския футболен съюз. На какъв етап е развитието на детско-юношеския футбол в момента в България? Откакто сте там, доста неща се случват, малко повече подробности. Имаме ли развитие, нагоре ли вървим или нещата се влошават? Развитие може да имаме след 3-4 години работа, и то много упорита работа, тъй като като цяло детско-юношеския футбол е занемарен в рамките на 20 на години. След успехите 1994 година на златното поколение, като че ли всички говорим за някакви промени, за някакви реакции от наша страна в полза на детско-юношеския футбол, но до сега нищо не се е получава на практика. От 2 години съм наистина начало на това направление и с колегите ми упорито работим нещо да се промени. Лично аз не мога да си давам оценка на своята работа. Има хора над мене, които могат да преценят дали съм свършил нещо или не. Но отишъл съм с тая идея. Приех поканата лично от президента Борислав Михайлов. Наистина да отида и да направя някакви промени, така както аз си мисля, както ги разбирам нещата. Имам вече доста опит в детско-юношеския футбол. Имам и успехи на лице, което не ме притеснява, може да прозвучи нескромно, но мога да кажа, че разбирам, знам и мога да правя детско-юношески футбол. Желанието им е малко по-голяма воля за промяна да има във всички колеги, във всички клубове, защото в клубовете, ако не се получават нещата, в националните отбори няма как да станат. Първо апела ми към собствениците е, че наистина трябва да обърнат внимание на този много важен компонент от цялата пирамида. И ако трябва да се обърне върха на пирамидата, защото виждате, че се инвестират страшно много средства в недоказани чужденци и всевъзможни глупости, но не се обръща внимание на децата и юношите, като започнем от базите и кадрите. Кадрите са много голям проблем в България. Доста време хората са обезверени, тези, които работят детско-юношеския футбол, защото са ниско заплатени и те са демотивирани да работят така както знаете могат, защото между тях има много хора, които могат наистина. Опитваме се да вкараме нещо от Европа, от водещите страни. Не искаме да го копираме едно към едно, защото не може да се получи. Значи ние сме си българи, имаме си наш менталитет. Не можем да станем нито немци, нито италианци или французи, но ако можем да извлечем полезното от тях и през нашата призма да го пречупим и да го вкараме в нашата работа. Не може да не засегнем и една лоша тема, а именно черното тото в юношеския футбол. Последната година, отново по ваша заръка, така да се каже, мачовете на последната възраст до 19 години, старша възраст, се заснемат от видеооператори. Това, разбира се, с цел да се преборите с това черно тото. На какъв етап е тази ваша борба в момента? Ами това е много неприятен момент в нашия футбол. Значи, знаете, че по принцип постоянно се коментира за уредени мачове от А група, Б група, но най-лошото е, че това нещо стига до децата и до юношите, което дава предпоставки тия хора да са подготвени още от малки за такива неща, които само могат да пречат на нашия футбол. По никакъв начин ние не можем да развиваме футбол. Значи не мога да кажа, че това е при всички отбори. Има 3-4 отбора, които постоянно има оплаквания от колеги, които се обаждат, но ние не сме в състояние. Аз не съм следовател или прокурор, не съм човек, който мога да взема това решение, но алармирахме нашето ръководство в края на миналия шампионат и определено се вземаха наистина
мерки, които мисля, че ще помогнат и ако не веднага, мисля, че бавно ще отстранят този голям проблем. Създадена комисия и назначен човек, който е платен от УЕФА, който се занимава точно с този проблем. И тук неприятното е, че независимо от тия неща, тук в първите няколко кръга са се получили някои... Има пак съмнение за такива матчове. Вчера присъствах на комисия, която се изслуша и мнението на делегата. И неприятно нещо, но значи трябва да се вземат мерки. Мерките трябва да бъдат безкомпромисни. Трябва да се извади 1, 2, 3 отбора, ако трябва да останат 10 отбора, но да останат тези, които наистина им се играе футбол, играят футбол, за да се развиват като футболисти. Другото нещо, което направихме, за да не могат да се залагат тия мачовете да се играят събота и неделя. С оглед на това се направиха и мачовете да са само след обяд. Наистина малко удреме по финансите на някои клубове, но трябва да разберат, че това не е прищявка на Българския футболен съюз или на отдел детско-юношески футбол. Просто имаме информация, че азиатски къщи могат да залагат такива мачове, ако мачовете се играят преди обяд. Дали е така или не, ние сме длъжни да вземем някакви мерки. Това беше първата част от интервюто на Пламен Михов. Наистина успех на Българския футболен съюз в борбата срещу черното тото, защото наистина това е един изключително голям проблем за цялото общество в България. След малко ще чуете втора част от интервюто, където ще чуем новостите в българския детско-юношески футбол след песен време. Bulgaria's South Coast. Power FM. Wiz Khalifa, Black and Yellow. Black stripe, yellow paint. I hear they scared of it, but them pros ain't. Soon as I hit the club, look at them face. Hit the pedal once, make the floor shake. Sway inside, my engine roaring. It's the big boy, you know what I paid for it. And I got the pedal to the metal. Got you out here checking game, I'm balling out on every level. Hear them haters talk, but there's nothing you could tell them. Just made $1 million, got another $1 million on my schedule. No love for him, boy, I'm breaking hearts. No keys, push to start. Yeah, you know what it is. Everything I do it big. Yeah, screaming that's not. When I pulled off the lot, that's not. Reppin' my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Got a call from my jeweler, this just in. And women love me cause I'm messing with their best friends. Not a shit though. This ain't for one night, I'm shining all week, bro. I'm sipping Clico and rocking yellow diamonds. So many rocks up in my watch, I can't tell what the time is. Got a pocket full of big faces. Throw it up cause everybody that I'm with tailored. Yeah, you know what it is. Everything I do it big. Yeah, screaming that's not. When I pulled off the lot, that's done. Reppin' my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Stay fly like how I'm supposed to do. That crowd underneath them clouds can't get close to you. And my car look unapproachable. Super clean, but it's super mean. She wanna ride with them cat. Count stacks, get fly, take trips, and that's that. Real rap, I let her get. She want and she feel that. Convertible drop feel, 87 the top pill. Back, you know what it is. Yeah, you know what it is. Y'all already know what it is, man. If you don't, you should by now. My town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, I put it down. Taylor Gang. My diamonds, I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah, you know what it is. Everything I do it big. Yeah, screaming that's not. When I pulled off the lot, that's done. Reppin' my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Вие слушате Power Sport.
Power Sport продължава сега с втора част от интервюто на господин Пламен Михов, шеф на детско-юношеския футбол в цяла България. През тези 2 години доста програми, които вие организирахте лично и под ваше ръководство, под ваше наблюдение. Малко повече подробности за актуални програми в детско-юношеския футбол в момента, които вие и Българския футболен съюз организират. Значи една от първите ми задачи на първия ми разговор с президента Михайлов, аз му казах, че първата ми задача е да с помощта на треньорската школа да направим една концепция, по която, или една рамка, която да се готвят младите таланти. Значи в България е имало, има сега и ще има таланти. Въпросът е, че последните години ние не знаем и не можем как да ги развиваме. С помощта на треньорската школа изготвихме и респективно заместник директора Юрий Николов, изготвихме една концепция, по която желанието ни е да се готвим абсолютно всички, да уеднаквим работата ни в определените възрасти, защото за изграждането на един футболист има една последователна методика, която трябва да я следваме. Не може, значи, тренировка на детски отбор не е умален вид на тренировка на мъжки отбор. Това трябва да се знае. Много хора се заблуждават, че като са играли футбол на високо ниво, знаят и могат всичко. Определено мога да им кажа, че грешат. Голям интерес има определено към тая концепция. Почти всички клубовете от А и Б група получиха, също и от В групите. Другия голям проект, който детско-юношески отдел ще започне също от началото на октомври по програма Grassroots, която за първи път е дадена от УЕФА на България, в която влизат приходи от 100 000 евро за масов футбол. Задачата на тая програма е колкото се може повече деца да върнем на площадките. Идеята ми е 8 и 9 годишните да участват също по програма, изготвена от нашия отдел, изпусната, треньори, учители по физическо възпитание. Това е извън учебна форма, но надеждата ми е, че ще върнем децата на площадките, тъй като от УЕФА отпускат и доста добри пари за инвестиране в женския футбол или в девическия футбол. Значи от сега нататък с колегите разговаряме на тая тема. По принцип в цяла Европа децата, момичета и момчета до 13 годишна възраст или до началото на пубертета не ги делят и те участват на равни начала в тия занимания. И оттам нататък вече колегите от женски футбол могат да се правят подбор и селекция за бъдеще, да имаме наистина и силни девически или женски отбори по футбол. И другата, значи, промени относно селекцията в националните отбори. Вече този телефонен скаутинг отпадна нацяло. Създадаха се 8 центъра футболни в 4 зони. Назначени са 8 треньора, които селектират. Всяка събота и неделя са на мачове, изпращат анализите, селектират се 88 деца, които всеки месец в рамките на 3 дена са в тренировъчна обстановка, в тренировъчен лагер с преспиване, с храна, по определено меню, с тренировъчен процес определен от нас. И по този начин треньора на националния отбор за определената възраст е на тия занимания. Треньор на вратарите на националния отбор е там и в рамките на месец националният селекционер за определена възраст може от 88 човека да избере 25 разширен състав или 30. Мисля, че това е начина. Правим го по подобие на Германия и на Холандия и на Швейцария. Това е вече година и половина функционира по този начин тия регионални, така наречените регионални, те са проектонационалните отбори. И се виждат плодовете на тая работа, се виждат. Първия набор, който беше селектиран по този начин е родените 1997 година с Петър Пенчев, които вече имат 2 международни участия и се представят изключително добре, независимо, че в двата турнира играха с една година по-големи състезатели. В общи линии това и последно мога да кажа, че съм завишил доста тренировъчните лагери на националните отбори, но мисля, че това е пътя и ако искаме да правим нещо, не трябва
обръщаме толкова голямо внимание или нека да е примерено харченето на разходите на тия средства, но аз мисля, че тия средства отиват за доброто на българския футбол, а не за някои други неща. Това беше Пламен Михов, шеф на детско-юношеския футбол към Българският футболен съюз. Наистина доста интересни неща от устата на Пламен Михов. Ние пък вече сме в края на Power Sport. Ако сте пропуснали нещо, намерете ни в Facebook, там нашата страница е Power Sport Бургас, или ни пишете на имейл адрес sportklomba@powerfm.bg за нещата, които искате да чуете в предаването. Имахме желание в края на предаването в събитие на седмица да отразим наистина първата победа на българския национален отбор по футбол от доста време насам, но в някои следващите предавания ще имаме възможност да говорим за Любослав Пенев и наистина добрите неща, които той прави в националният отбор. Аз съм Манол Тодоров и ви пожелавам приятен неделен ден. Ще сме отново заедно следващата неделя, точно в 10. Сега останете с най-добрата музика по Power FM. Чао от мен! Слушайте всяка неделя от 10 до 11 Power Sport. Предаването за спорт от Бургас, региона, България и света. Power Sport. Неделя от 10 до 11. Със съдействието на
Хайде да щуреем, хайде да дивеем и заедно да се посмеем в парти клуб Crystal Palace Kids. Искам и рождения ми ден да е там. О, да! В първия семейен парти клуб в Бургас ще получим безплатно видео и фото за снемане на празника. Crystal Palace Kids в Бургас, на улица Фердинандова, 52. Аз съм там. Телефон 038 32 88 35. Commercials. We love commercials. More music to come right after this. Доверете се на инстинкта си за мястото, където ще се почувствате като във фантазиите си. Бар Кашмир. Тематични парти вечери и гости-изпълнители. Бар Кашмир ви желае. Очаквайте тази събота. DJ Рейвън и DJ Момо Добрев представят есенният микс на Кашмир, Бургас. Улица Стефан Стамболов до Тоха. 038 28 78 79. Бар Кашмир. Изживейте фантазиите си. Сладки палачинки с ягоди и боровинки, хамбургери и принцеси, яйца рохки, пържени картофки. Гладен си, нали? На Speedy Burger позвани. Поръчки на www.speedyburger.bg и на телефони 0878 438733 и 58 22 00. Speedy Burger. Истинското лице на нощния живот. Диско клуб Pure. Горещи летни тематични вечери. Диско клуб Pure Сарафово, комплекс Атлантис. За резервации 0896 83 82 77. Pure вече работи за вас. And we're back. Hey, what's up, y'all? Check this out. More of today's best music. Only on Power FM. See your smile again. You'll never be my friend. Sailing on the seas, hiding in the trees, crying on my knees.